Най-високата смъртност през второто тримесечие на 2021 година е регистрирана в началото на месец април. Тогава бе и един от пиковите на заболеваемост от COVID у нас. Като че ли тази година нещата бяха по-зле, по-масивна беше тази епидемична обстановка сега. Много хора боледуваха, тежко. Много хора загинаха. Според лекарите, именно COVID е основната причина за многото смъртни случаи. Колкото и така, меко казано, цинично да звучи, мога да кажа, че COVID е причината да тези хора, които са си имали някакво хронично заболяване, но то е било стабилизирано, разболявайки се от това заболяване, да се влошат и да загинат. Според експертите по демографски проблеми се задава нова пандемия, но от депресия и отчаяние. Тревожното според мен е, че не се обръща на внимание на един въпрос с психопатологията на COVID-пандемията. Значи хората след тези изолации, след смъртта на техни близки, след толкова болести, те страдат и изпитват психични проблеми, има психични разстройства. Професор Иванов напомни, че България е на първо място по изчезване на населението.